Да, наистина, наистина е дълго чакан и изстрадан. Много точно се изразихте, защото ние се опитваме да правим баскетбола в Самоков от 1993 година. Не, че преди това не е имало баскетбол, много отдавна имаше, но имаше един период от 10-15 години, в който никой не знаеше Самоков какво е баскетбол, така че от 1993 година сме започнали от, не от нулата, от под нулата и стъпка по стъпка вървим напред. Така че наистина е изстрадан, наистина е дълго времето. Искам да ви кажа, че не съм и привърженик на скокообразното развитие и това го доказваме в годините. Бавно, но упорито и сигурно вървим напред, доколкото са ни възможностите и силите. Наистина, до последния момент, аз лично така малко скептично, всички знаеме какво е Лукойл, каква е селекцията. И аз се чудех, не се чудех, исках с колкото може по-малко думи да вдъхна повече увереност на момчетата и да се поздравим с победата. И наистина, това беха, може би, 30 секунди, в които им казах, че това е нашия ден, в който всички в главите трябва да излезат на игрището и да знаят, че си тръгнем с купата от Ботевград. И че искам да играят за мен. Това беше и те го направиха. В Самоков, в залата, направихме един музей на спорта, така да се каже. Той е скромен, но всички видове спорт имат там отредено по малко място, в което са показани историята на клуба, успехи и така нататък. И в събота ще направим така едно представяне на купата с всички фенове преди матча с Варна. И който иска и да се снима и с купата, и с играчите, и преди, и след матча. Така че това ще бъде представянето пред обществеността в Самоков. Така че или ще бъде в този музей, или там, където са всички останали купи, медали, а това е в Самел, защото те са много. Мястото, което ни е отредено в залата, е доста малко. Просто наистина няма къде да ги поставим всички тия трофеи, които сме спечелили в различните възрастови групи, от мини-баскетбол до мъже, до миналата година и жени, така че доста са.